Ако вярваш, че всички мъже са еднакви, грешиш. Когато си била наранявана, умът ти започва да избира познатото. Дори когато от това познато пак те боли. И така попадаш на един и същи тип мъже, от които искаш да избягаш. В агенция Diamond Love за запознанства на семейно ориентирани хора в София помагаме на хора като теб да спрат да избират копия и да срещнат човек, с когото има смисъл да градят живот, не просто връзка. Важно е да подбираш хора с сходни виждания за живота. Може да е лесно да си представиш партньор в идеалния му вариант, но в реалността най-ценното е да срещнеш човек, с когото всъщност се разбирате. Напиши да в коментар, ако си готова да спреш повторенията и да разбереш защо избираш едно и също.